Гледате Бизнес Старт по Bloomberg TV България. Продължаваме със следващата ни тема и гости. Национална конференция Зелената сделка за текстила, граждани и бизнес партньори в управлението на отпадъци от текстил и обувки ще се проведе на 12 март в София. Организатори са Българската стопанска камара и Фондация Европейски институт. Сега ще разберем повече от нашите гости. Илияна Павлова, директор на Център Чиста индустрия при Стопанската камара, и Николай Михайлов, експерт по кръгова економика в Денкщад, България. Добро утро! Добро утро! Госпожо Павлова, как гражданите и бизнеса ще си партнират в управлението на отпадъци от текстил? Като цяло идеята на нашия проект беше именно тази, да бъдат намерени начините, по които гражданите и текстила да си, гражданите и бизнеса да си сътрудничат в процеса на управление на отпадъците от текстил. И така в процеса на нашата работа ние се постарахме един път да проучим опита, който имат в водещи европейски страни, и от друга страна да съберем и позициите на заинтересовани страни, в бизнес, депа, общини, граждани в страната, неправителствени организации, така че да изработим концепцията си, която да предложим на администрацията от една страна, от друга страна на законодателните органи за реализация на ситуацията в страната. Как се справят с европейските държави с това предизвикателство, управлението на отпадъци от текстил, и какви модели полезни и правилни за управлението им съществуват? Господин Михайлов. В европейските държави не се справят чак толкова добре, колкото си представям, че се справят. Има 2-3 държави, които са окей. Във Франция са най-добре. Там си имат система за разширена отговорност на производителя за текстила. Системата за разширена отговорност на производителя работи така, както тук в България работят организациите по оползотворяване на опаковки, да кажем. Има си контейнери. За тези контейнери търговците, които пускат на пазара текстил, заплащат определена продуктова такса, и след това има събирачи и сортировачи, които извършват дейности. Извън Франция нещата не са чак толкова добре, чисто като организация, по-скоро са на доброволен принцип. Текстила на запад и на север е с високо качество, тъй като хората са по-богати и по-бързичко решават, че вече им е омръзнало дрехите. И когато ги изхвърлят, този текстил има стойност и може на чисто пазарен принцип да бъде събран, без да има нужда от организация по оползотворяване и субсидии. Госпожо Павлова, освен Франция, коя друга държава може да се даде като пример за успешни модели при управлението на тези отпадъци от текстил? Това, което каза и колегата, освен Франция, в другите страни доброволният принцип, който е заложен, това е Норвегия и изобщо скандинавските страни. При тях има доста стройна система за сертификация на всички оператори, които действат в сектора, като се започне от тези, които събират излезли от употреба текстилни изделия, до преработвателите и пускащите на пазара вече втора употреба текстилни изделия, и при тях освен така доброволността на системата, има много строги изисквания относно състоянието на дрехите, качествата на изискванията, на които те трябва да отговарят, и съответно са направени и така сепариране пазара като изделия, които могат да бъдат продавани, т.е. бизнес сектор, изделия, които могат да следва да бъдат давани на Червения кръст за социални цели, както и такива, които излизат изобщо от пазара с енергийно оползотворяване или по някакъв друг начин, също така одобрен от съответните организации в страната. Приложими ли са тези модели от Франция и от скандинавските страни в България, или точно това ще обсъждате на предстоящата конференция, господин Михайлов? Точно това ще обсъждаме на предстоящата конференция, и приканвам всички заинтересовани страни, всички хора, които
имат интерес да участват в тази система под някаква форма, да дойдат на конференцията. В България, за да може да работи подобна система, е необходимо тя да бъде добре измислена. Както казах, на запад и на север е по-лесничко, защото текстил има по-висока стойност. Тук е необходимо да се създаде такава организация, която под някаква форма да субсидира разделното събиране на текстила. В момента в България съществува подобна система, която работи отново на пазарен принцип, но тя работи единствено, защото е ограничена до големите градове. Да кажем, за миналата година в Столична община са събрани около 1100 тона текстил разделно, което си е голямо постижение за система, която работи просто така. По какъв начин е събрано това количество? Количеството е събрано чрез контейнери, които са разположени на обществени места, близо до спирки на градския транспорт, близо до големи супермаркети. Има няколко компании, които извършват тази дейност. Но дейността излиза 0 на 0 в най-добрия случай, всъщност понякога и на загуба. Затова тези търговски дружества по същество нямат стимул да продължат да извършат дейността на чисто пазарен принцип. Госпожа Павлова, какво ви е мнението на вас за това предложение, нова организация да има, която да субсидира разделното събиране на текстила, на отпадъците от текстил? Ами в резултат на анализа, който ние направихме на съществуващите практики в страната, що се отнася до събирането и повторната употреба на опаковки, на различни други продукти, за които имат създадени вече такива организации. Ние стигнахме до извода, че ако в другите сектори има повече от една организация, нашето предложение категорично е, че за текстилните отпадъци би следвало да има една единствена организация, в която да бъдат представени както пускащите на пазара такива продукти, текстилни изделия, така и операторите, които след това ще събират отпадъците от това. Защо? Защото, както каза и колегата, в големите градове има потенциал за бизнес операции, за бизнес дейност. Тоест, дейността се самофинансира, но за разлика от големите градове, в малките нещата стоят по по-различен начин и оттам вече има нужда от субсидиране. И сега, понеже е необходимо за тези отпадъци да бъде обхваната цялата страна, ето за това трябва да има такава една организация, която от една страна да събира продуктови такси, не сме споменали тази дума до момента, но да бъдат събирани продуктовите такси, които да бъдат разпределяни между другите оператори, т.е. тези, които събират, преработват и оползотворяват. Дали за повторна употреба ще предлагат тези изделия или по други начини оползотворяване, съгласно законодателството, но така или иначе тези финанси трябва да бъдат използвани за тези цели. Нашата идея е това. Заговорихте за продуктови такси. Господин Михайлов, каква е идеята с тези продуктови такси? Разкажете. Идеята на продуктовите такси е следната. Ако в едно общество няма достатъчно пазарно търсене за определена услуга, тази услуга следва да бъде подпомогната от обществото през различни механизми. Механизма, по който е намислено това да става на европейско ниво, се нарича разширена отговорност на производителя. Разширената отговорност на производителя казва следното нещо. За всяка тениска, чифто обувки, яке, което пуска на пазара, аз ще заплащам по 5 стотинки или по 10 стотинки, за да може тези 10 стотинки после да бъдат използвани за разполагане на контейнери за разделно събиране на текстил, сортиране, за управление на продукта, след като той достигне края на жизнения си цикъл. Тоест, това е начина да се прехвърли тежестта от данъкоплатеца, който в момента си плаща за управлението на текстила, местният данъкоплатец, към потребителя. Тоест, колкото повече човек си купува текстилни стоки, толкова повече да плаща за тях и да плаща за тяхното управление. Секунда, само искам нещо да допълня. Защо го правим? Дали защо? Нещо е така, събудили сме се една сутрин, сме решили, че да вземем да направим организация за текстила. Ми не е баш така.
Има изискване на Европейския съюз, което влезе в сила с рамковия пакет за кръгова економика през 2018 година, конкретно рамковата директива за отпадъците. И изискването казва, че до 1 януари 2025 година във всички държави членки в Европейския съюз трябва да има разделно събиране на текстил. Как точно ще се направи това нещо, зависи от нас, от заинтересования бизнес. За това искаме да поканим всички заинтересовани страни отново, да си поговорим, да видим какъв е най-добрият начин да го направим това нещо прозрачно, работещо и без да налагаме ненужна административна и финансова тежест върху бизнеса. Госпожо Павлова, за да е успешна тази нова организация, въобще система, която предлагате, трябва да сте направили точния анализ за предизвикателствата и пречките. Защо това не се е случило досега? Защо? Един от основните ни аргументи, защо не се е случило, е в подхода, който беше използван до момента в страната по повод на разширената отговорност на производителя за създаване на много организации по оползотворяване, които имат един и същи предмет на дейност. Нашата така цел и концепцията, която ние така се опитваме да промотираме и на която да дадем гласност, е да създадем една организация, която да не се конкурира с други организации, а вътре в нея отделните оператори, т.е. бизнеса, който работи вътре в тази организация, събира, преработва, предлага за повторна употреба и така нататък различните дейности по оползотворяване, той да се конкурира така, че да се оптимизират разходите, които обществото трябва да заплати за управлението на отпадъците. Това, което каза и колегата. А какво е мнението на бизнеса за това, да има една организация? От нашите предварителни обсъждания, които сме правили пак по въпросния проект, категорично е позицията както на хората, които се занимават със събиране и преработване, така и на общините и дори и депата, които приемат такива отпадъци, е, че организацията трябва да бъде една. Конкуренцията трябва да бъде в сферата на бизнес дейностите, а не в сферата на регулирането. И на финала, господин Михайлов, националната конференция, предстоящата, се казва Зелената сделка за текстила. Това веднага навява така въпроси. Има ли общо между Европейския зелен пакт, Европейската зелена сделка, която беше представена в края на миналата година, и това, което се случва, това, което ще говорите? Има. Не е случайно измисля на заглавието. И какво е то? Ако може да навляза в малко детайли. Днес, на 10 март, ще бъде приета на европейско ниво Европейската индустриална стратегия и Европейския план за действие за кръговата икономика. Това е голямо събитие, нещо, което се очаква с огромен интерес от всички нас, които сме в сферата. Тези две стратегии бяха обявени още когато фон дер Лайен обяви пакета за кръговата икономика в зелената сделка, по-скоро когато обяви. В плана за действие за кръгова икономика има секция, която е посветена на текстила. В тази секция се обяснява какви са мерките, които конкретни мерки, регулаторни, които ще бъдат предприети от Европейската комисия. Говори се за стратегия за управление на отпадъците от текстил и текстила като цяло. Какво точно пише там? Буквално след като изляза от студиото и след като ще разберем по-късно през деня. Да. Само едно допълнение. Да. Още с излизането на редакцията на рамковата директива за отпадъците беше поставена цел за
въвеждане на разделно събиране на текстилните отпадъци в 2025 година. Така че, като един преамбюл към цялата зелена сделка за текстила, беше това и, както се казва, това беше един от нашите така, елементи, които ние използвахме като провокация, за да тръгнем да изпълняваме този проект. Благодаря ви много за това участие. Успех на предстоящото събитие. Иляна Павлова, директор на Център Чиста индустрия при Българската стопанска камера, и Николай Михайлов, експерт по кръгова икономика в Денкщат, България. Бизнес старт продължава след минути.